Добре дошли в китното балканско градче Етрополе. Етрополе е град история, град легенда. Майстори от различни епохи са съградили тук, в полите на Етрополския Балкан, уникално по своя дух и красота селище, съхранило богатото си културно-историческо наследство. Многовековната материална и духовна култура на етрополци е събрана и показана в историческия музей на град Етрополе, храм на българския дух и съкровищница за етрополци. Началото на музейното дело в нашия град е поставено в далечната 1904 година, когато в читалището е открита музейна сбирка с каменелости и археологически находки от Етрополския край. На 7 декември 1958 година се открива тържествено първата музейна експозиция в бившето килийно училище в двора на църквата Свети Георги. Днес историческия музей на град Етрополе се помещава в красивата сграда на бившия турски конак. Тя е строена в средата на 19 век от етрополските майстори Дено и Цветко. В нея от 1870 година до 1877 година е заседавала местната управа на Етрополе. След освобождението на града от османско владичество, тук е било кметството до 1963 година. През 1964 година сградата на конака е обявена за архитектурен паметник на културата. След цялостна реставрация на конака на 30 декември 1968 година тук се открива новата експозиция на историческия музей, която през годините непрекъснато се обогатява и обновява. Богатото културно-историческо наследство е показано в 10 експозиционни зали, в които хронологично и тематично е представена хилядолетната история на Етрополска община, от възникването на Етрополе като тракийско селище през 7-6 век преди Христа до средата на 20 век. Заповядайте в зала Археология, където ще се докоснем до древната история на нашия град. Древната история на Етрополе е представена в зала Археология. Етрополе е второто по големина находище в Европа на амонити, датиращи от преди 160 милиона години. На територията на общината са засвидетелствани останки от тракийски крепости и могили. Най-ранните археологически паметници, открити в Етрополския край, са каменните брадви и чукове от периода на бронзовата епоха. Етрополе възниква като тракийско селище през 7-6 век преди Христа. Икономическото благосъстояние на селището се дължи на неговото местоположение, близост до древните пътища, свързващи Дунава с Македония и Южна Тракия. За произхода на името на града има няколко хипотези. От старобългарското Антърполе, вътрешно затворено поле и тракийското Етропара, бърза река. Нови данни за селищния живот в района на Етрополе разкриват археологическите разкопки в местността Свети Атанас. Бяха открити керамични фрагменти от началото на първото хилядолетие преди Христа, железни инструменти, прешлени от вретено, а във втората са фрагменти от керамични съдове от различни периоди, античността, българското средновековие, както от османския период и от новата история на България. През 60-те години на 20 век е проучвана тракийската крепост Чертиград. Като част от находките са показани в отделна витрина, върхове на стрели, фрагменти от керамика, железни гривни. Интересни културни ценности, които сме показали в тази зала, са 2 камени култови кончета с богата геометрична украса. Колекцията тракийска керамика 5-4 век преди Христа включва голямо разнообразие от съдове, употребявани във всекидневния живот и култа на траките, погребални урни, амфори, кантаруси, съдове за промиване на злато. Интересна е и колекцията от съдове от римската епоха, открити в нашия район. Откритите при археологически проучвания в Етрополския край глиняни съдове и накити от благородни метали, изработени с изключителна прецизност и майсторство,
които са изложени в историческия музей, са доказателство за високото социално, икономическо и културно ниво на местното тракийско население. Най-често срещан накит при археологическите разкопки е фибулата, първата безопасна игла. Единствен по рода си за северо-западна България е стъкления алабастрон, използван за благовония. Богатото наследство на траките, което са оставили, не правят горди, че сме техни наследници. Етрополе още от древността се е развивало като рударско селище, особено интензивно през 15-17 век, когато тук се заселват опитни рудари саксонци и въвеждат нова технология за добив на руда. В централна зала са показани макет на пещ за топене на рудата и макет на самоковчук за обработване на желязото. През този период Етрополе е един от основните снабдителни центрове с желязо за нуждите на Османската империя. В зала 2 от експозицията могат да се видят разнообразни инструменти на старите рудари, лопати, клещи, миньорска лампа, дървени стълби. В отделна витрина е показано средновековно оръжие, боздогани, върхове на копия. Част от природните богатства на Етрополския Балкан са показани в колекцията руди, минерали и кристали. В тази зала показваме различни инструменти, свързани с ковашкия занаят, наковалня, ковашки мех, както и кончета за огнище. Представени са и произведения на катинчарския занаят, ключове, катинари и други заключващи приспособления. Освен рударството, дърводобива е бил от отраслите, даващ поминък на етрополци. Нашия град се гордее, че и до ден се съхранена една от най-старите часовникови кули в България. Тя е строена като наблюдателна и отбранителна кула през 1710 година от майстор Тодор. През 1821 година кулата е преустроена в часовникова. И днес с камбанен звън се отмерва всеки кръгъл час на етрополци. През вековете Етрополе се развива и утвърждава като един от важните занаятчийски и търговски центрове по българските земи. В зала 3 сме показали богата колекция от произведения на катинчарския еснаф, кантари, на бакърджийския големи котли, наречени ператници, тави, изящно изработени чезвета, съдове от бита на етрополци, красиво инкрустирани похлупци, тасове, ленгери и брици. Кранчарският занаят е художествен занаят, чието произведения имат декоративно значение. Могат да се видят ковани гвоздеи, заметачки за врати, свещници. Изделията на етрополските майстори разнасят славата на града до Виена, Будапеща, Цариград, Александрия, Букурещ, Одеса. През 18 век и до 60-те години на 19 век Етрополе е важен занаятчийски център. Кожарският занаят е един от основните занаяти, развиващи се в нашия град с 230 кожарски работилници. Местните майстори-кожари са изработвали различни кожени изделия. В края на 19 век се поставя началото на бъкличарството в Етрополе. В изработването на бъклиците етрополските майстори влагали много старание и умение. Музеят притежава богата колекция от бъклици, уникални като изработка и украса. Показали сме макет на бъкличарски струк инструменти, с които са изработвани бъклиците. Богатите пасища и ливади дават предпоставка за развиване на млекарския и касапския занаят. През 1904 година се основава кооперативно млекарско скотовъдно дружество Малък Искър. В залата е обособен кът с бутилки и центрофуга за избиване на млякото, маслогнет за нагнетяване на масло, разнообразни по големина и украса калъпи за масло. За високото качество на етрополското масло и кашкавал свидетелстват и показаните дипломи и медали, сребърен медал от Балканското изложение в Лондон през 1907 година, златен медал от изложението в София и от Пловдивския панаир през 1934 година. В залата могат да се видят и хоругви с изображение на светеца покровител на касапите, обущарите, мотавчиите и земеделците, с изображение на техния светец покровител. Традицията на касапския занаят е продължена от ДСП Родопа.
Показани са макети на изделия от месокомбината. Богата е колекцията от печати на различни кооперации и дружества. В централната зала на музея са изложени експонати и фотоси, които разкриват материалната и духовна култура на етрополци през вековете. Художественото майсторство на етрополката и усета и за красота личи от показаните във витрините тъкани и облекла. В първата витрина е празничната етрополска носия, която се нарича гизия и е носена от моми и невести. Ежедневното облекло на етрополката е бил сукманът, богато украсен с шевици и гайтани. В отделна витрина сме показали мъжко каракачанско облекло и мъжка етрополска носия. Дело на местните майстори-златари е и колекцията накити от 19 век, гривни, пръстени и пафти. В нашия град се е развивал като занаят витленичарството. Майсторите витленичари са изработвали съдове за ракия, които са използвали при покана за годеж, сватба и кръщане. С изработката на тези съдове са използвани различни кълъпи и инструменти, които са показани в експозицията. Запазени и до днес в Етрополе са традиционните празници, пеене на пръстените, Атанасов ден, празник на етрополските зетьове. От древността в град Етрополе е съхранен уникален тракийски празник, свързан с изпращането на зимата и посрещането на пролетта. Всяка година в края на януари траките тръгвали към заснежените склонове на планината. Със себе си носили култов хляб, вино и жертвени животни. Изкачвайки се на върха, те трябвало да измолят от бог Сабазий, който чакал техните дарове, за да пусне пролетта. Запалвали огньове, върху жаравата на които печели жертвените животни. Берели брашляни кокичета, от които правили венци като символ на пролетта. Идвал младенец, символизиращ бог Сабо, начело с него тръгвали към селището. След тази церемония песните и танците продължавали до късно вечерта. И до днес етрополци отбелязват Атанасов ден, последната неделя на месец януари, като туристически поход. Към обяд, начело с духовата музика, слизат всички от планината и носят шиш с месо на върха, на който е забучена глава кромит лук. Шишовете наподобяват божествения жезъл. Шествието тържествено се посреща в града, където веселбата продължава до вечерта. Единствен по рода си празник в България е празникът на етрополските зетьове. На 1 април 1971 година е проведен първия празник. Негов създател е Николай Коев, етрополски зет, роден в Оряхово. Идеята за празника се ражда, когато група началници при Градския народен съвет в Етрополе обикалят селата и отсядат в ресторантчето на село Рибарица. Когато се приготвят да си тръгват, председателя на Градския народен съвет казва, че ги е страх от жените им. Николай Коев отговаря също шеговито, че ако не са приведените зетьове, кой ще му правя града? И така се създава Сдружението на етрополските зетьове със свой правилник, девиз и знаме. Знамето е с емблема, кръстосани метла и лопата и пред тях прободено кървящо сърце, чието значение е смях през сълзи, разпънат на кръст с наранено сърце. През годините като гости на празника са идвали известните български артисти Стоянка Мотафова, Константин Коцев, Георги Парцалев, Никола Анастасов. Редовен участник в етрополските празници на зетьовете до смъртта си е бил и етрополския зет Григор Вачков, избран и изпълняващ ролята на почетен председател на Сдружението на етрополските зетьове. Всички участници в празника се събират на площад Золовец при Золовската чешма. Легендата гласи, че който пие вода от Золовската чешма, остава завинаги в Етрополе. Тя символизира любовта между Рашка и Дончо войвода. Шествието от зетьове се отправят под строй към центъра на града. Награждават се оцелелите зетьове през годините, а младите кандидат-зетьове полагат клетва. Интересен е матчът между приведени зетьове и кореняците етрополци. И до днес етрополката привлича с красотата си ергени от България и чужбина.
Името на Николай Коев, Кофето, ще остане завинаги свързано с празника на етрополските зетьове. Той бе не само създателят, инициаторът, вдъхновителят, творецът, художникът, сценариста, карикатуриста. Той бе сърцето и мозъка на това всенародно тържество. Не случайно етрополци го наричат бащата на празника. Винаги на баба и дядо да казва майка и татко. Да работя като вол, и да мълча като риба. Да слушам каквото ми се казва. Да върша каквото ми се нарежда. Да мълча и трая. Докато ми дойде края. Да помня, че дърветата умират прави. Заклех се. Уникални с мотивите си са етрополските плескани яйца. В миналото са рисувани само от няколко жени в града, които предавали своите умения в семейството на по-младите. Етрополе от векове е един от центровете в България за рисуване на великденски яйца с восъчна техника. Те са изключително красиви с нарисуваните мотиви – петле и бардуче, цветя или стилизиран кръст. Петлето е символ на пробуждането, а бардучето на чистотата. Нарисуваните цветя, обикновено теменушки, символизират възраждащата се за нов живот природа. През 2001 година поканихме в Историческия музей една от последните майсторки, рисувала красивите етрополски плескани яйца, баба Янка Вълкова от Етрополе. Тя ни показа техниката за рисуването им. От 2002 година Историческият музей разработи образователна програма с цел съхраняване на етрополската традиция за усвояване технологията за рисуване на етрополските плескани яйца от малки и големи. Яйцата се рисуват с писалка, в която се слага пчелен восък, който се нагрява и се рисуват мотивите, съхранени още от 19 век. Разбива се суров жълтък, в който някога са разтваряли табашки бои, червено, зелено и жълто. След това с клечка за зъби се запълват нарисуваните мотиви с отцветения жълтък. Плесканите яйца в миналото и днес се подаряват на хора, уважавани и почитани. Етрополци ги подарявали най-вече на кумовете си. Всяка година в навечерието на Великден Историческия музей Етрополе отваря врати за желаещите да усвоят старата техника за рисуване на етрополските плескани яйца и да отнесат в своите домове един красив спомен от сътвореното в музея. Етрополе оставя своя следа в националната ни култура с калиграфско-художествената школа и иконописното ателие към Етрополския манастир Света Троица. Две каменни плочи, зазидани в основите на новата църква 1858 година на Етрополския манастир, свидетелстват, че той е основан през 12 век. Известен е още с името Варовитец и е разположен върху бигорна скала на 5 км източно от Етрополе. През 16-17 век в манастира Света Троица се ражда Етрополската калиграфско-художествена школа, нямаща аналог в българските земи по това време. Град Етрополе и манастирът Света Троица се превръщат в най-големия книжовен и просветен център на север от Стара планина. Свидетелство за това са откритите досега 76 тома ръкописи, най-старият от които е Четверо Евангелието от 1595 година. Етрополските ръкописи са оформяни като книга, изписани с везано писмо, наречено Етрополски калиграфски полуустав. Богатата орнаментална украса на ръкописите са кръстния мотив, птицата и човешкото лице. Подвързията е правена от добре обработени дъбови, букови или ясенови дъски, обвити с телешка кожа. Ръкописите от манастира Света Троица се разнасят по цялата българска земя, чак до атонските манастири. Запазените етрополски икони от 16-18 век доказват, че в Етрополския манастир е съществувало иконописно ателие. От този период са известни десетки икони.
Храмовата икона на манастира, Старозаветна Троица, е първата датирана и подписана от своя автор Зоограф Недялко от Ловеч от 1598 година. Етрополската книжовна школа, иконописното ателие, издига Етрополе като един от най-важните духовни центрове през 16-17 век по българските земи. Един от най-красивите кътове в музея е кьошка, кът за почивка. Впечатляват черките и възглавниците на Миндера, които са изтъкани с типично етрополски мотиви. Развитието на просветното дело в Етрополе е представено с многобройни фотоси и експонати в зала Просветно дело на Историческия музей. Стопанския възход на Етрополе през 17-18 век създава условия за развитие на книжовност и просвета. Развитието на просветното дело в Етрополе е свързано с богатите книжовно-просветни традиции на Етрополския манастир Света Троица, където монасите книжовници и граматици предават своите знания на будните етрополски деца. Първи сведения за килийно училище в Етрополе имаме от 1613 година, когато в школския регистър се споменава името на даскал Тодор. През 1790 година то преустановява своята дейност и духовникът Евтимий го премества от манастира в града. В началото на 18 век килийни училища се откриват в града към метостите на Рилския, Гложенския и Черепишкия манастири. През 1811 година в Етрополе се открива обществено килийно училище в двора на църквата Свети Георги. През 1828-30 година в Етрополе се строи една от първите училищни сгради в България по изискванията на взаимоучителната система на обучение. Втората училищна сграда е строена 1864 година. Строи се като надстройка на черковния метох при църквата Свети Георги. В нея през 1865 година е открито първото самостоятелно девическо училище в Етрополе. През 1870-71 година се строи сградата на мъжкото класно училище и е открита от даскал Тодор Пеев, който оставя дълбоки следи в развитието на образователното дело в Етрополе. На едно от таблата в тази зала са показани и портретите на едни от най-известните учители в Етрополе през 19 век – Димитър Дидов, Симеон Подбалкански, Симеонка Хаджихристова, Съба Боцова, Царевна Миладинова. Посочени са имената на всички учители, работили за развитието на образованието и просветата в нашия град. В залата са показани и фотоси, свързани с професионалното образование в Етрополе, сградата и ученици от Столарското училище, открито през 1904 година, което е второто в България след Русе. Групови снимки отразяват дейността на женското просветно и благотворително дружество в Етрополе, основано през 1882 година. Показани са различни учебници от средата на 20 век, училищни печати и методическа литература, допълващи цялостното развитие на просветното дело в Етрополе. Особен интерес предизвикват черните дъщици за писане, първообраза на днешните тетрадки, както и оригинални свидетелства за завършено образование и ученически бележник от края на 19 и началото на 20 век. Етрополе заема достойно място в историята на освободителното дело на българският народ през епохата на Възраждането. Етрополци участват в четите на Хаджи Димитър и Стефан Караджа, на Панайот Хитов, в легията на Раковски, в четата на Христо Ботев. С делото на Васил Левски е свързано основаването на Тайния революционен комитет в Етрополе през есента на 1870 година. За негов председател е избран етрополецът Тодор Пеев. До бюрото на Тодор Пеев, експонирано в тази зала, са се докосвали такива титани на революционната ни мисъл, като Христо Ботев и Любен Каравелов, когато са гостували в дома му в Румъния. В зала Национално-освободителни борби най-ценните реликви са Евангелието, кръста, револвера и камата, пред които са се заклели членовете на Етрополския революционен комитет. Значително място в историята на Етрополе заема участието на етрополци в Руско-турската освободителна война 1877-1878 година. На 24 ноември 1877 година, след тридневни боеве,
руските войни под командването на генерал Дандевил освобождават Етрополе. На следващия ден, на 25 ноември, в града тържествено е посрещнат генерал Гурко, командващ западния отряд. Зимното преминаване на Етрополския Балкан е третият връх след Шипка и Плевен. В експозицията могат да се видят огнестрелно и хладно оръжие на въоръжение в руската и турската армия, ордени и медали за храброст на етрополци, сражавали се в българското опълчение. В залата е отделено специално място на етрополци, участници в Балканските и Първата световна война. Скъпи реликви са показаните лични вещи, документи и снимки на Христо Тотев, капитан Бончо Боцев и генерал Павел Христов. На 12 юли 1927 година, Петров ден по стар стил, признателните етрополци издигат в центъра на Етрополе паметник на загиналите по войните етрополци 1868 година, 1918 година. Той е открит от цар Борис III. Имената на 200 души, наши съграждани, загинали за националното освобождение и обединение на българите, са изсечени на паметника. В експозицията на Исторически музей Етрополе в зала Видни етрополци са представени живота и делото на видните етрополци Тодор Пеев, Христо Ясенов, Манол Манолов, оставили светла дирия в националната ни история. Тодор Пеев е една от най-ярките фигури на българското възраждане. Учител, революционер, книжовник и журналист. Той е роден през 1842 година в семейството на знатния търговец Пейо Стоянов Инджов. Той преустройва учебното дело в Етрополе през 1870 година и се включва активно в национално-освободителното движение. През есента на 1870 година в дома му идва Васил Левски и основава местния революционен комитет с председател Тодор Пеев, който става и един от най-близките и преданни съратници на апостола. На 7 януари 1871 година той е избран за председател на читалище Напредък в Етрополе. Пеев е един и от членовете на Българското книжовно дружество, днешния БАН. В експозицията на зала Видни етрополци са снимки, факсимилета на писма и документи е отразена многостранната дейност на Тодор Пеев. Показани са монографии, научни изследвания и публикации за неговия живот и дело. Един от ценните експонати на музея е слънчевия календар, на който Тодор Пеев е отбелязвал заседанията на Революционния комитет. Христо Ясенов е ярка фигура в новата ни история. Името, поезията и гражданския му подвиг заемат особено място в българската литература. Той е роден на 24 декември 1889 г. в семейството на Павел Тоджаров. През 1912 г. е мобилизиран и заминава на фронт. Сражава се в Балканската, в Междусъюзническата и Първата световна война. В къта за Христо Ясенов, в зала Видни етрополци, посетителите могат да видят офицерската пелерина на Ясенов, подарена на музея през 1963 година от Павел Михайлов от град Тетевен, ордена за храброст от 1915 година и медал Народна свобода 1941-44, подарени на Историческия музей от брата на поета Атанас Тоджаров. Стихосбирката Рицарски замък е една от ценните експонати на музея, в която са събрани стиховете на Ясенов. Тя е отпечатана през 1921 година, изчезва безследно след събитията през месец април 1925 година. В зала Видни етрополци има кът, посветен на живота и творческата дейност на композитора и музиканта Манол Манолов. Учител по музика, композитор, събрал и нотирал над 200 народни песни от етрополския край. Той е роден в София, където завършва музикалната академия. Пристига в Етрополе и става учител по музика в новооткритата гимназия Христо Ясенов. Манол Манолов ръководи хора и оркестъра към училището.
Маестрото е преподавател и в основаната през 1954 година детска музикална школа към читалище Напредък. Манол Манолов е талантлив композитор, посветил на Етрополския край песните "Етрополски моми", "Етрополски извори", "О, Етрополски край". Изключително популярни и обичани са песните му по стихове на етрополския поет Христо Ясенов "Маргарита" и "Обичам тишината". От създаването на музея и до днес музейните фондове се попълват с дарения на родолюбиви етрополци. С веществен, документален и снимков материал съхранил богатото културно-историческо наследство на Етрополска община. Колекцията български средновековни монети ни връщат към времената на възход на Второто българско царство. Свидетелство за преминаването на кръстоносците през Етрополската котловина е средновековният рицарски меч, който сме показали в отделна витрина. Специално място сме отделили и на видни етрополски дарители. Впечатлява лотарийния билет с лика на първата мис България Люба Йоцова, която печели конкурса за красота през 1929 година. На билета тя е облечена в етрополска носия, защото по майчина и бащина линия тя е от Етрополе. Експозицията се допълва от колекция роди и минерали, събрани от Милка Савова. Специално място в нашата експозиция заема и картината, подарена на етрополския поет Христо Ясенов, рисувана от любимата му Маргарита Топалова. Днес Исторически музей Етрополе е авторитетен научен и културно-просветен институт, място за диалог, мост между култура, наследство и традиции. Исторически музей Етрополе е включен в движението "Опознай България" 100 национални туристически обекта под номер 63. С богатството и автентичността на своите музейни колекции, музеят на Етрополе привлича хиляди посетители.